Здравейте хора, аз съм Павел и сега ще играем Soccer Physics, се реваншаме. First blue win. Fuck. О, да, мамче. Да, ти бъгалната топка. Вратаря ми се отиди, защото не иска да играе. Разбра, че моя тапак си бъгна топката и иска да се отидем. И пак му вкарах. С един играч, защото червен картон му дадоха на вратаря ми. И той се отиде и пак му вкарах с един играч. Спри, моля. Ти на нула. Давай, оня се слага на крака и моя такова я бута. Я have to go. Motherfucker Jones, bitch. Добре, спри да ме разсмиваш, после ти ще си виновен. Не, няма. Да, 5 ще на 1, има. 5 на 1, 5 на 1. Да, двамата ми обърнати с лицето. Не, просто няма думи. Не. Yes. Да, те пак се размениха. Паците. Не. О, мага. Добре. Майка, О, как? чика ти излезе, Как бе. влезох? Ей, горило, вкарах. маймуно. Как? Откъде излезе? И ти къде аз съм нинджа. И ще направим още един. Мач. Нинджата квас. Аре, иска да ударя с глава? Да. Атака. Чино. Дайте и се смега. Черните нига срещу черните нига. О, задно ножица към вратата си. Прави тройка. Нарочно го направи да не ме вкараш. Майка, мага, какъв шут с финес. Който и финес. Хубава дума. Не. Хайде. Да, точно. Нямам думи. Тук няма начин даже топката да влезе. Да. Тук няма. Тук половин час майче трябва да чакаме. Да. Едно от тази... Ти за малко да си вкараш, нали? Да, знам. Ама давай да мърдай. Добре. Out of bounds. Добре, той е финес. Не, това не. ми... Yes! Не! Добре, че го Стига, спасих. бе. No hit. Какво? Натисна го. Абе, ко правиш, ма? Ко бе? Което има? Ще те прибия. О, мага. Аз се такова на гърба си ималя. Ета вратаря. What? Не знам какво беше. This fuck. Не. Моля. Да, оня вратаря ми фръква през топ. Пред. Майка че. Фак, хора. Съжалявам за малкото триш. То спря. Не. Не. Сори, хора. Аз се повтори. Давай. Дай да те бия втората игра и... Съжалявам за двете триш. Малко объркване. С главичка, мамче. Не. Yes! И хора, това ще бъде за клипа. И губих 2 на 0. И чао!